В какво съхранявахте зелето? В бидон? Да, ето го бидона. Това малко бидонче, колко зелки беше побрало? Как нося зелка по зелка? Кажете ми, целият бидон ли задигна или само зелките от него открадна? Само зелето. Зелевия сок остави ли го? Той изхлопа кучето, излезе, ето е Една къщичка. зелка ли ги нося, бе, Иване? Един момент, да има кофе, бе. Да, Защо не мълчиш сега? За какво да мълча? Как ще взема една по една зелка? Как пренесе зелето? В кофа ли го е сложил? Колата му беше вънка, кофата не е видях. Видях като затваря вратата. Аз стоя тука. Той се върна с нахалство, застана дето да е колата и ме гледа. Вие как реагирахте? Как реагирахте? Аз съм сравнив. Що не ми каза? Как ще взема зелето? Как ще убие кучето, бе? Зелето беше ли втасало към онзи момент? Прежалях, другото го подарих. Кажете ми, зелето беше ли втасало към онзи момент? Да, аз бях изял една зелка. Вкусно ли беше зелето? Да, беше станало, аз го точа сутрин и вечер. А сока го остави? Оле, Зелевия сок го остави в бидона. оставя го, да, после го Не подарих. обичате ли зелев сок? Не. Полезен е. Знам, че е полезен, ама даже и кисело нямам, защото имам алергия от киселото. Чисти вредния холестерол. Кисело не мога да ям аз.